Здравейте, приятели на Дечко! Ето, че отново сте заедно с мен, доктор Ангелова. Днес аз ще ви запозная с едно често срещано заболяване в детската възраст. Става въпрос за херпангината. В медицинската литература това заболяване може да се срещне и под наименованието остър херпетиформен гингивостоматит. Както казах, това е често заболяване в детската възраст. Причинява се от вирус, най-често сходен с този, който причинява варицела и херпес зостер. Заболяването започва с остро неразположение, децата стават нервни, раздразнителни, плачливи, температурата се повишава, обикновено не много висока, около 38 градуса, децата започват да се оплакват от болка в гърлото. При прегледа се установяват малки мехурчета в устната кухина, които могат да бъдат единични, локализирани по мекото небце или пръснати в цялата устна кухина по устните, по буските на детето, могат да се наблюдават по сливиците, в по-редки случаи и по задната фарингеална стена. Болката е много остра, пареща, децата отказват да се хранят. Специфично лечение на заболяването няма, прилагаме симптоматични средства. За високата температура – антипиретици, парацетамол, панадол, аналгетици, локални багрила с обезболяващо действие и имуностимулиращи медикаменти. Какви са локалните средства? Това е така известното от стоматологията зелено багрило, както го знаете вие майките, гранофурин. От имуномодулаторите използваме изоприн, изорекс, витамини. Когато заболяването се причинява от херпес зостер вируса, децата се оплакват от силна болка в буската, при прегледа се установява наредени като броеница мехурчета, които се пукват, образуват се язвички, върху язвичките може да има или не сивкаво белезникав налеп и в този случай общото състояние на детето е много засегнато. Към лечението, което споменахме, етиологичното с антипиретици, аналгетици, се налага и приложение на кортикостероиди. Тези две инфекции, причинени от варицелния вирус и вируса на херпес зостер, обикновено се срещат през студените сезони, през зимата и началото на пролетта. През лятото по-чест причинител на инфекцията е Коксаки вируса в неговите подтипове. Заболяването отново протича с температура, този път по-висока, над 38, често до 40 градуса стигат температурите. Болката може да бъде постоянна или само при преглъщане. При постоянна болка тя е много силна, както казах, пареща. Децата не могат да преглътнат, не могат да преглътнат дори и слюнката си. При прегледа се установяват везикулки предимно по мекото небце, по предните и задните дъги на тонзилите и по-рядко по фарингеалната стена. Отново провеждаме симптоматично лечение с парацетамол за температурата и локалните средства, туалетна остата, гъргара с лайка и сода. По-рядко се налага при прибавяне на бактериална инфекция и приложението на антибиотици. Много рядко в детската възраст, при имунен дефицит, при често боледуващи деца, при деца, при които често се прилагат антибиотици, в устната кухина без никаква друга симптоматика се появяват болезнени, така наречени афти, които при пукване могат да кървят. В този случай състоянието на детето е значително увредено и в този случай се налагат приложение на допълнителни изследвания за диагностициране на някои други странични и по-тежки заболявания, за които по-нататък в изложението си аз ще ви разкажа. В тези случаи от разстояние се усеща така нареченият фетор ексоре, лош дъх от устата. Тези инфекции обикновено се предават по въздушно-капков път, но при деца, посещаващи детски
колективи, детски заведения е възможно инфектиране и чрез директен контакт. Заболяването може да протече и безсимптомно, без температура, с увеличаване на лимфните възли в съседство и понякога тази симптоматика води децата при нас на преглед. При често боледуващите деца, при тези, при които се налага често приложение на антибиотиците, се наблюдават често, както казах, възможно и безсимптомно, само при случайен преглед, белезника в бял налеп в устната кухина. Тя се оприличава като напръскана с вар и в този случай става въпрос за прибавена гъбичкова инфекция, инфекция от кандида албиканс в устната кухина, която налага специфично лечение. С противогъбичкови медикаменти, освен етиологичните, които вече споменах, с гъргари, с туалет на устата и при болка с приложението на локални багрила. Много рядко, разбира се, се налага приложение на антибиотици. Хубаво е при прибавена бактериална инфекция първо да се започне с вземане на секрет от гърлото, с посявка на гърления секрет, изчакване на антибиограмата, но много често общото състояние на детето не позволява да чакаме 2-3 дни тези изследвания и ние, педиатрите, трябва да започнем насочено емпирично лечение с антибиотици. Всеки педиатър може да се ориентира според възрастта на детето, коя група антибиотици е подходяща за този случай. В ранната детска възраст суперинфекциите обикновено са от стафилококи, в по-голямата възраст от стрептококи и така емпирично ние избираме и започваме лечение с антибиотик, когато е необходимо. Разбира се, и други вируси могат да причинят подобна симптоматика, като при херп ангина. Това могат да бъдат аденовируси, респираторно-синцитиалните вируси, риновирусите. Но, както казах, симптоматиката при всички тях е еднотипна и съответно и лечението се провежда по един и същи начин с симптоматични средства. Сега искам да ви представя 3 клинични случая от моята практика през годините на херп ангини, които протичаха по един и същи начин в началото, но в последствие се установиха различни други диагнози. Първият случай е на момиченце на 2 години и 6 месеца, което посещава детско заведение и минава в групата на често боледуващите деца. Заболява с температура около 38 градуса, която за няколко часа се повишава до 40. Трудно се поддава температурата на приложението на антипиретици. Налага се да се приложат физикални средства за понижаване на температурата. При прегледа не се установява никакво патологично отклонение. Детето, въпреки високата температура, е в задоволително общо състояние. Към третия ден температурата спадна, но детето започна да се оплаква от болка в гърлото. При повторния преглед се видя и нантен по мекото непце в различен стадий на развитие от малки червени петънца през мехурчета. Едно-две от тях вече се бяха пукнали с белезникав налеп върху тях и всъщност това предизвикваше болката. Към симптоматичните средства прибавихме и локално багрило, приложиха родителите тантум верде, съответно диетата на детето се пригоди към тази симптоматика на остра пареща болка в устната кухина и след още 2 дни и тези симптоми отзвучаха и детето за 5-6 дни беше вече здраво. Във втория случай става въпрос за едно момче на 14 годишна възраст вече, което започна да боледува към 12-та си година след всяка една банална вирусна инфекция.
2-3 дни след това в устната му кухина се наблюдаваха доста големи, около 7-8 мм болезнени афти, обикновено по устните и по мекото непце. След така третия-четвъртия тласък на поява на тези афти, направихме нужните изследвания. Не се установиха никакви сериозни патологични диагнози, но по този повод решихме да го консултираме на по-високо ниво. Детето беше консултирано с детски хематолог. От негова страна бяха направени още по-разширени изследвания и се установи имунен дефицит и специално лечение при детето не се наложи и в момента не се налага, само приложение на имуномодулатори, имуностимуланти при всяко заболяване от вирусна инфекция. Съответно, детето има препоръка в началото на сезона на грипа, на вирусните инфекции, да му се прилага противогрипна ваксина и да провежда курсове с имуностимулатори, с респивак, с бронховаксон и други, които са известни на колегите педиатри. Третия случай е от преди 6 години. При него става въпрос за едно дете на 3 години, което беше доведено в кабинета за профилактичния преглед на 3 годишна възраст, който съответно е придружен от изследване на кръвната картина. При прегледа установих наличие на малки кървящи язвички по венците на детето, които интересно бяха без никаква болка и родителите до този момент не бяха забелязали. Това ме накара да направим по-разгърната клинична картина. Съответно, очакванията ми се оправдаха. Имаше тревожни показатели в кръвната картина. Детето веднага консултирахме по телефона с онкохематологичната педиатрична клиника в София. Спешно беше прието и съответно започна спешна терапия на поставената диагноза остра левкоза. Но, за щастие, вече 6 години детето е в пълна ремисия и се води практически оздравял. Защо всъщност ви представих тези случаи? Защото трябва да имаме предвид много заболявания, започват, протичат по еднакъв начин, но в последствие може да се установят и сериозни диагнози. И едно заболяване като херпангината, което може да смятаме за банално и бързо протичащо, да се развие в последствие към нещо много сериозно. Колегите могат да споделят много случаи от своята практика на херпангина и съответно усложнение след херпангината. И така, драги приятели, настъпи есента. С нея ще зачастят вирусните инфекции. Децата ще започнат по-често да посещават нашите кабинети. Моят съвет е те да се отглеждат в здравословна среда, здравословно да се хранят, да се има предвид приложението на витамини в този сезон допълнително, да се прилагат имуностимуланти, имуномодулатори, за да бъдат наистина нашите деца здрави. До нови срещи!